Специјален поздрав за Адем и за фирма Анжело од Франкфурт. Поздрав за најсилните! Човек във Франкфурт добре познат, с труд и сила върви напред и животът му е подреден. Фирма Анжело се знае, навсякъде успех има, където мине хората знаят, Адем всички уважават. Вали гърми за Адем, за фирма Анжело всичко върви. От Франкфурт всички ги знаят, навсякъде името гърми. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко са